Здравейте хора, добре дошли в новото видео на Rivals. Днес мисля да го играем само рандом. Защото мисля, не виждам някой да го прави в YouTube, но аз мисля да го пробвам. И да, дано да ми даде най-тъпия болда на света. И да. Абонирайте се за канала, облагайте видеото и приятно гледане. Не и само да не вземаш. Не, тия снайпер са по-зле отколкото от телефон са по-зле с снайпер рандъм. Какво е това? Как се... Не мога, ама... Не знам. Траш. Чух снайпер, да, аз съм кухна вече. О, и не са... Той има ред... Такова, не знам. Рандъм. Не пах такос! Нямам друг начин, хора. Това не се бия, това няма да го целя. Моля да ми дай. Добро. О, дим. Как ще ли се е много добро? Да, готовам же на хубаво. Yes, добре. Не, добре. Да. На, флешбанг. Оу, не. Заслепяване. Спамане. Как ще му боже? Така, един нормален ден. О, какъвто бол дал това? А не снайпер, защо си имаш снайпер? Ама ти си много зле. Да. Ще не мога да движи. Сега нищо, че му бе вече някой. Братле, как ще игра с това нещо, бе? Айгес така. Не. Трябва съм да снайпер за хилт. Не, трябва. Той малко ще пиздеш, че той му защото отлично. Рандъм. Damn! I saw that. Okay. Hola, hop. Дано съм зарешил някакъв слаб. Надявам се. Не мисля. Ако се чуете, защо мишката отивам горе и спирам запита, това дето ме е за пускането и запирането ми горе тече. Добре, най-после от компютър. Сега само да не се на джойстика. Защо винаги ми го причиняваш бе игра? Не ще оплаквам, ама се оплаквам. Да, аз после не качвам. Бас спамането е. Ай, защо ми фризва играта, бе? Емоутваш? Охо, мани, дай ми нещо адекватно. Поне мога да направя това комбото, което даже той не е тук. Той е тука. Играта даже ми позволява да го удрям с нещо. Добре, бия го по някакъв decent damage. Да, за да може. Кабум! Каблау! Айде стана на... Сплеска го, дай мене... Защо? Как ще бия с това нещо? Аз не знам даже знам това да бия. Жал! Видяте как патрона му отиде на криво?
Не знам пак как го целих. Не ми давай. О, добре. О, найс, добре. Редко съм загласен, даже тук да съм доста загласен. Не съм загаден, що не го цела. Не, ако беше... Умерях с гъмблейд. It's okay. Like... Какво искаш, аз не мога. Ай, да, сам идва. Ева! Да, айде. Опа! Пиш! Дай нещо. Ви, добре ли сте, бе? Няма да бижаш къде си. Няма пък. И той ме намери! Какво? Спри, бе, моля те, бе! Моля те, искам да си играя. А, да, ще не хвърлиш това. Ма това не се хвърли. Оу, клишот. Да не шо. Спри с този снайпер, бе! Ево. Да. Не знам къде. Оу. Не. I said no. Аз съжалявам. Ох, не знам как се има това нещо.